Така, здравейте. Познахте ли ме с тази каска? Намирам се в Барселона, хоспитал Белвидже. Не съм болен, тук съм по работа. Ето сега ще ви покажа. Тук карам строителни материали за този обект. Ето виждате камиона. Тук правят някакво крило към болницата. Хоспитал Белвидже. Така, тук е стадиона. И тук, само че не е стадиона Ноу Камп, някой не си помисли Ноу Камп. Не, това е един от всичките стадиони в Барселона. И тук съм близко до ония готиния хотел. Ето е там, не знам дали, трябва да пробвам да го увелича, да. Хотел Есперия. Ето виждате. Абе, деца вика, направо съм на центъра на пъпа на Барселона. Ето вижте тук къде вкарах камиона. Тук между другото пращат само професионалисти на такива места. Оп, умря циганката, дед ме фалеше и почнах сам. Виждате ли обекта? Като го гледам този обект и се сещам, като започна целият цирк с короната, ако си спомняте още януари месец, какви глупости ни излъчваха и ни облъчваха по телевизиите, как започнала цялата работа в Китай и как там строяли такива болници, ама тя тая е нищото, това е абсолютно едно малко крило. Те там говореха за колко хиляди бяха, аз забравих вече цифрата, но от 2000 нагоре беше. И буквално са го построили за някакви броени дни. Ама с всичката апаратура, с абсолютно всичките там неща за болните, климатици, апаратури, абсолютно всичко. Ето ги, да. И ние трябва да им вярваме. Това няма как да е истина, по простата причина, че аз знам една стара българска поговорка, че един майстор може да построи една къща за 100 дена, обаче 100 майстора за един ден няма как да я построят, просто няма как да стане. Да, и така, сега ще си взема кафенце, докато чакам. Чакай да видя, тази дали ще ми се скара. Тук вижте какво има. Тук караванката малка е в английски стил. Hola, un café americano largo, sin azúcar. Сега да ми стане кафето. Така. Тук между другото, Каталуния бяха затварили всички барове и излезна информация, че от днеска ги отварят уж. Отварят ги за посетители. Пак с някакви рестрикции, но до сега бяха абсолютно затворени. Можеш само да взимаш храна за вкъщи. Качаем се отдалечавам много, че кафето трябва ми готово. Ето го обекта. Sí. Uno diez, caballero. Uno diez. Mira, que tengo justo. Aquí tienes. Poco antes que estaba. Perdón, a partir de hoy ya están abiertos los bares aquí. Sí, de eso hablo. Да, жената казва, че са отворени днеска. Ya está, muy bien, gracias. Така, кафенцето е готово. Ето го, кафенцето. Кафенцето е топло, всичко е точно. Така, а пък тука, че да обърна обрат още малко.
А пък тук, ако ви кажа, че съм цяла сутрин, няма ми повярвате. И уж ги гледаш тия испанци, уж работят, не спират и в същото време нищо не правят. Само симулират работа. Голямо местене, голямо чудо. Аз нямам бърза работа за никъде, не? В принцип, сега ще ви покажа какво им карам на тия гадове. Карам им пладур, гипсокартон. Е, виж, още не съм започнал. От 10 часа сутринта съм тук. Ето, гипсокартон. Vale, ya empezamos. Vale, muy bien. Ами така протича така работния процес. Да. Това е положението. Привет от болницата на Барселона. Хоспитал Белвиджи. Че да си магна тия маски. Тук ще се отдуша, аз направо ще изляза отвън. Така. Ето отсреща караванката, където правят кафето. И някакви закуски продават, ама закуската я пропускаме сутрин. Ето го. Така. Лек ден и успешна седмица. Чао, чао от мен. Чао.